тя майката кога ще излезе вече? Те ще я освободят сами Бога. Като преценят, там като издат храната. Още. Защо? Още. Знам ли защо ме караш още да пия? За да ме снимаш. Я виждал. Обаче вече от начичога не се забелязва лесно, защото ще вижда. Защото има зелена точка и е по-дълга и голяма. Ой, защото утре да го зубя. Ти си приснал ли сега?
Виж колко са много. Има ли се не снеж? Няма празници. Изглеждат нормално разпечатани. Оттайно също. Иначе пък прясно с ней съм навсякъде. Това си има всяко пило. Ти свиши, защо не бягат по рамките, както предното. Опа е. Виж ли? Да, хвана? Не, не, не. А, добре. Чай сам десна. Чакай. Внимателно, мъжка е. А, сега ти ще ги носиш тотък, нали? Да. Тук едите ма запечатано. Ако има. Да, Бобе. Радват се, радват се. На хубавия слънчев ден. Че това скоро правил не се този. Защо? Две майки ми кажа. Не, една. То сега ще направи само смяна. Ми трябва една майка, зато сега ред го такова. Разбираш ли? Значи на скоро хайо ли? Е, ако бях взял 4 майки, точно. Така, като имах майките вода, горе ти ще ги отърнем. Разбираш?